да споделите първи сняг с нас. Намирате се в Ход движенска лаборатория, която заедно с Сдружение с тайна температура, което основахме заедно с Силвия Чернева, уви тя липсва в момента, стартирахме инициативата Артисти говорят за провала началото на този сезон. Това е 8-ма последна среща на разговорите. И на тази среща ще ни гостува професор Иван Добчев. Професор Маргарита Младенова ви е възпрепятствана да дойде, извинява се на всички. Нямаше как логистично да бъде на две места. Поредицата е свързана с една доста неопитна в възприятията на хората тема, понеже свикнали сме да чуваме и да говорим за успеха, свикнали сме да наблягаме на него и така да се стремим към него. Затова с Силвия решихме да стартираме поредицата и да питаме различни артисти от различни практики, какво за тях е провала и по какъв начин той е свързан в личния и професионалния живот. И всъщност двата провала, дали са един, дали не. И чухме вече 7 гледни точки до тук. Надяваме се срещите да продължат и следващия сезон. Това е Рада Езекиева, с която движим срещите и сме също така разговаряме с гостите. Доста често, Рада. Добър вечер, здравейте. Благодаря ви и аз, че отделихте време. За мен лично би било много интересно още в началото на разговора да стане ясно защо наистина интереса към темата за провал очевидно е толкова голяма и защо всеки един от нас има нужда да я отвори сам за себе си или да бъде поведен от тази тема от някой, който е доверил да е тук с нас. Предполагам, че това ще стане ясно след малко. Защото със сигурност това, което разбираме от тези 7 срещи, които имахме до момента, е, че всъщност хората много имат нужда да бъдат приласкани, да говорят за провала и всъщност, че провала се оказва много ключов в живота им, в различни смисли на това. И обикновено е много весело, честно казано. Някакси в един момент чувството за хумор много започва да си оказва влияние, когато говорим за провала. Може би и тази вечер няма да е изключение. Сега не искам да губим повече от времето, което е отредено за професор Добчев. Само може би чисто организационно да споменем, че времето за срещата е в рамките на около час. И след това всеки един от вас или тези от вас, които имат желание да вземат участие, да зададат въпроси или да споделят нещо по своя преценка, се чувствате свободни да го направите. Също така, пропуснахме ли нещо? Да, мисля, че пропуснахме нещо. Благодарим на Столична община, дирекция култура, благодарение на които срещите са възможни и те са част от една по-голяма платформа, която се опитваме да движим в ход и да припознаем място като локация не само за движенчески практики, ами и за срещи, инициирани от различни видове артисти. И да, професор Добчев е решил да започне с отказ от неговата книга. И да, мисля, че... Да. Мисля, че можете да започнете, когато сте готов. Ами, благодаря за тази покана. Тази тема е много моя, много наша и с Маргарита Младенова. Така, това е едно от нещата, които са ни помогнали да създадем Сфумато. Нека си с усещането за това, че не трябва да си позволяваме повече да се оставяме на провала. Защото това, което ни предлагаше реалността, беше така бавно и постепенно влизане в някакви клишета, в някаква нормалност, в кавички, някаква баналност. И ние рискувахме. Така, една от моите любими мантри, които съм казвал и слагал пред всички свои студенти, е
Пераспера ад астрам, през пропастите към звездите. До така степен го че им беше харесало, че на един мой рожден ден ми подариха запалка, на която пишеше през пропастите към звездите. И аз продължавам с нея още да си паля цигарите. Искам да, така, понеже много мои студенти, наши студенти, виждам познати лица. Някои от тях не съм ги виждал отдавна, защото не са останали в театралното пространство. Че тази тема, примерно, тук има няколко души, които са били в проекта, един от важните за мен проекти с студенти, който работихме върху Спасителя в ръща на Селинджер. И как Холдън Колфилд непрекъснато се проваля, пропада и продължава, и през какво продължава, за да стигне до неговата любима такава мечтана формула на живеене. Как да се измъкне от баналното, как да се измъкне от клишето на живеене, на живуркане, на как ще отиде на някаква бензиностанция и ще започне да се държи като глухоням. И ще иска всичко, което искат от него, да му го пишат. И той може да отговаря с писане. След което ще спечели някакви пари, ще се намери някакво момиче, което наистина е глухонямо. И с него ще отидат някъде много далече от Ню-Йорк, някаква гора, ще направят къща. Там ще раждат деца и на децата също няма да ги учат да говорят, а само да пишат. Ще ги възпитават като глухонеми, независимо как се раждат. И така, това е такава някаква ексцентрична, крайна мечта, крайна визия, но тя е следствие от провала да се адаптираш към баналното живеене, към този живот, който някакси все повече и повече става и не само американски, но и наш. Така, тази книга, която написах по време на ковида, защото нямаше какво се прави друго, тя също е свързана с така, моите изпадания и въззембания, моите пропадания и въззембания. Аз съм така, много обичам да формулирам, да слагам заглавието, примерно, като гледах така вашето пространство, Цвети, понеже също е наша ученичка, и създават нещо, което е така оттласнато от поетиката на Сфомато. Така, например, аз кръстих онова помещение в Сфомато, което всички знаят, което това беше бившото котелно помещение. Оттам измъкнаха едни цигани, ги поканихме и те бясно разрязаха тия грамадни котли, които са топлили банята, и аз го нарекох underground. Защото отдолу тръгва underground, знаете, като поетика в изкуството е точно нещо, което е под онова, което е станало така лайфстайл. Да се формулират нещата точно. И затова и реших, че тук някакси мога да отворя срещата, разговора, дискусията
с моят пети ескиз в книгата. Аз така съм ги нарекал, не глави, а ескизи, защото нали, съм художник. Това са някакви ескизи, които са нахвърления върху онова, което съм видял, което ми се е случило, на който така, обект на картината съм бил аз самия. Даже. И затова понякога се отчуждавам и доста иронично разказвам за Допчев, за ефрейтор Допчев, за редник Допчев, за Ван Доп и така нататък. Защото се гледам от доста голяма дистанция. Живота в режим на провал. Така се нарича този пети ескиз. И за да ви въведа в него, малко ще ви почета още на 2 страници преди това, за да разберете как се е случил този провал. Един паметен ден ни споходи новината, че Харманлийския полк, където аз съм художник на полка, след това разжалван и вкаран в редовото стрелково обучение. Значи Харманлийския полк е направил плацдарм на летището в Прага. Елховския пък бил влязъл в Братислава. Разбира се, в съюз с съветските въоръжени сили и тези на целия Варшавски договор. Това бил нашия отговор на така наречената Пражка пролет. Докато траеше оказването на братската помощ, не можеше да има никаква комуникация с участниците в нея. Чрез майор Петков, единственият офицер, който беше останал, узнахме подробности около тая секретна мисия, която започва с изнасянето на полка сред горите, смяната на униформите и снаряжението, след отпращането на нашата неблагонадежна група, 10 души, които сме наказвани, влизали в карцера и така нататък, и ясно не стават за. Аз имам и биографията си, това, че съм и колашки син, така че аз съм далече отстранен от братската помощ. След отпращането на нашата неблагонадежна група в поделението, целият полк бил натоварен на камиони, откаран до най-близкото военно летище край Хасково, откъдето с големи товарни самолети, доставен на някакъв пустинен полигон в Казахстан, където под ръководството на съветските другари започва обучението на българските офицери и войници в тактиката на операцията. Потушаването на Пражката пролет се проточи доста дълго. Навлизахме в септември. Наближаваха приемните изпити в Художествената академия и редник Допчев застана пред майор Петков с въпроса как да постъпи. Срокът за подаване на документите свършваше. Майор Петков усмихнато му каза, че няма никакъв проблем. Въпросът вече бил решен от най-високо място. Всички войници от набор 47, участващи в чешките събития, които желали да следват в висши училища, но по така стеклите се обстоятелства не можеха да се явят на кандидат студентски изпити, подават документи и ще бъдат прияти без приемни изпити. Само в академиите по изкуствата за тях ще има специална сесия на изпити, но и те ще бъдат съвсем формални. Все пак трябва да се покаже някакъв талант, щом искаш да учиш оперно пеене, например. Но аз не съм участник в събитията, реагира Допчев. Участник, не съучастник, кой те знае. Подаваш документите си тук при мене и аз ги пращам заедно с останалите. Но това не е честно. Ще ми тежи цял живот, че съм влязъл в академията с някаква протекция. Каква протекция, момче? Ти си завършил художествената гимназия като отличник. Изпита за тебе е формалност. Не. Аз искам да кандидатствам наравно с другите, отсече Допчев, и майор Петков, след като прибра в чекмеджето си за всеки случай копия от документите на редник Допчев,
подписа полагащото му се отпуска за кандидат студентските изпити, на които Допчев се яви. Скъсаха го още на втория кръг. Завърна се в казармата разбит. След още месец се завърнаха и участниците в потушаването на Пражката пролет. Разказваха го като тъпа смешка, как кесили в БТР-ите покрай телената ограда на летището, а в гората отвъд оградата се сбирали млади чехи, момчета и момичета, събличили се голи и им правили скомина. Майор Петков извика скъсания Допчев и му съобщи, че е подал документите му за кандидатстване в Художествената академия, заедно с другите кандидат-студенти, участници в победната акция на въоръжените сили на Варшавския договор в братска Чехословакия. Но аз вече се явих на изпитите, измънка редник Допчев. Нали ти казах, че това е грешка? Ти се явил там като някой си никой. Има стотици кандидат-студенти с протекции. Това е вече положението в българските висши заведения. И естествено са те скъсали. Сега си единствен, само ти ще бъдеш на този изпит и то с протекцията на участник в акцията на силите на Варшавския договор. И те ще се изфукат, че са те приели. Майорът беше убедително циничен. Редник Допчев преглътна останките от идеалистичното си възпитание и тръгна пак към заветната художествена академия. Там го очакваше нечувано внимание и сервилна любезност от цялата комисия. Определиха му ателие, където да рисува по първата задача. Оцениха единодушно като отлична. Така стана и с втората, и с третата. Едва ли не му се извиняваха, че го подлагат на изпит. Той е отличник на художествената гимназия. И тогава, когато всичко беше като в хепи енд, вероятно онзи ангел, дето му се беше явил на перилата в Бачковския манастир, се е намесил. Почушнал на някаква от кандидатстващите преди месец, че той същия не може да е бил в Чехословакия, след като е бил на съседния статив до нея по време на редовните изпити и тя отива в администрацията и изпява тази своя сводка. Уния се стъписват, веднага се разравят сред архива на миналите изпити и откриват там същото лице, което сега се представя като участник в епичната акция в подкрепа на братска Прага. Викат лицето и започват язвително да питат: как така сте били в Прага, пък и на изпит тук? Става много конфузно. Редник Допчев се обажда спешно по телефона на майор Петков, който му нарежда да не дава никакви обяснения и да остави нещата на него. Отново тягостно завръщане в казармата, този път с убеждението, че вратата към тази академия за него се е захлопнала завинаги. Беше късна есен, миришеше на уволнение. Пети ескиз – живота в режим на провал. Сложил съм едно мото от стихотворението "Спомен на Пушкин" в превод на Кирил Кадийски. Чета живота си с погнуса в този час и се проклинам и унивам, и горко жаля се, но и със сълзи аз словата скръбни не измивам. Нахлузил кожаната си шапка с козирката назад, както Холдън Колфилд го прави, когато иска да предизвика омразния му Ню-Йорк, Иван Добчев, провалилия се кандидат-студент, се мутаеше из родния Хармали, където вместо Централ парк имаше някакво подобие на градска градина с бездарен, нескопосен паметник на загиналите ремсисти, терористи и още по-нескопосен ресторант градина, където под един навес духовата музика на полка свиреше хора и маршове. Нямаше и Пето авеню, а дълга, наслана с павета улица, шосе, прекръстена Георги Димитров, по която минаваха камиони и коли с турски гасарабайтери на път за Одрин или Истанбул. Понякога някоя кола спираше и турчинът шофьор с цялото си домочарие на задната седалка и кадъната до него подаваше глава и подвикваше с въпросителна интонация: "Стамбул, Стамбул!", на което запитания се обръщаше на изток и ръкомахайки натам усилено опътваше: Истанбул, Истанбул!".
По тази улица шосе се стигаше до извора на Белоногата. Легендарната чешма Ак Бълдър чешмеси, построена от Сиявюш Паша, където Белоногата Гергана, след като налива менците, измива и белите си бълдъри, което така впечатлява преседналия там по турски под чадъра си велик везир, че той веднага й предлага да я вземе в харема си в Стамбул. Но нашата Гергана остава непреклонна. Стамбул е аго за мене, тук, дето аз съм родена. Та в нейна чест, край Ак Бълдър чешмеси, беше построен голям мотел-ресторант с огромен паркинг за камиони и в близките години това сакрално място стана свърталище на проститутки, които се чекнаха покрай шосето като същински авиньонски госпожици, ченчеджии, търговци на наркотици, далавераджии, които през шофьорите на чуждестранните камиони се снабдяваха с уиски по 5, по 10 или 15 лева, джинси и всякакви модни простотии. Работеше се денонощно. Това беше хармалийския буквален превод на американската мантра Time is money. Милият Холдън как би се втрещил сред този копи-пейст на американската мечта. Нямаше как да ги стигнем американците. Ние в Хармали вече ги бяхме надминали. На другия край на града, съвсем самотен и забравен, все още се извисяваше небесната си дъга гърбавия мост. Онзи път, по който сега почака товарните коли и гастарбайтерските возила, отдавна беше отбит от него. Там, по-надолу на канала, в който вкарах реката, построиха прав железобетонен мост, примитивно съоръжение на скорострелно преминаване през двата бряга. Толкова скорострелно, че да нямаше секунда време да се замислиш дали това мостът не е животът, по който минава пътя и на царя, и на бедния. Ван Доп, така с намигане към Ван Гог, подписваше картините си, провалилия се кандидат-студент. Се чувстваше като в негове Екс-Анс-Прованс. Вероятно оттам е и корена на думата ни за провинция. И също като него, непризнат, неоценен, безсмислен, рисуваше любимия си гърбав мост или се затваряше в ателието, нахвърляйки поредния антюрморт си съхнали, почернели слънчогледи. Животът в режим на провал започваше да му доставя някакво мазохистично задоволство. Тешеше го единствено, че и приятелите му Цури, Пенчо, Вечо също бяха скъсани на изпитите и също като него ближаха рани някъде из родната Екс-Ан-Прованс, наречена България. Изживявахме се като аутсайдери, множеството, което ни обграждаше с 9-септемврийския си стаден менталитет, ни ставаше все по-чуждо и враждебно. Спасявахме се с стихове като тези. Множеството се тресе от смях и си показва зъбите. Тръните, дървета на достоинството се виждат много бегло, само с крайчеца на погледа, но мъжете и жените си намигват непрекъснато. От такова триене се изхабява тялото. 100-годишните го знаят и са безучастни. Някъде в страни, подобно на глухарчета, тренчени калпаци от сено и шепнат. Толкова калпаци, а главите са изчезнали. Де са те главите да се върнат и да мислят? Аз съм приотил едно глухарче в себе си, да не се обезглави от врявата. Николай Кънчев, стихотворението се казва Ливада. Един от любимите ми поети български. Врявата и безумството много отдавна са били дочути от Фокнер там, в неговата дълбока провинциална Йокна Патофа, но ние тепърва щяхме да ги изпитаме на кожата си. Навлизахме все по-неумолимо и безвъзвратно в зрелия социализъм и все по-отровно, гнило, смрадно, зрели ставаха плодовете му. След един от редовните си пленери, Ван Доп се прибира в къщи, където го посреща много окахарената му баба Кана. Ване, въздъхва тя, да знаеш, че вейке няма Господи. Че как така, бабо? Какво се е случило? Всички знаехме, че баба Кана е много набожна.
всякакви изпитания и забрани не бяха успели да сломят нейната вяра. Ами на този нашия комшия, пияницата Карусар, де цял живот не е направил хаир за нищо и на никого, му са паднали от лотарията 40 000 лева. Няма Господ в този живот. На таз хамена, на този Серсемин дал, пък на нас, дете сме се спряли да работим, нищо. Пък ти, нали, утре ще идиш да се учиш? Татко ти и майка ти с какво ще издържат, като нямат ни заплата, ни аз имам пенсия. Няма го, умрял е Господ. Баба Кана, кръстена на Кана Галилейска, къде изчезнаха тия старозаветни имена? Кана, Кина, Шина. Не може да знае как спонтанно не влязла в ничиянството. Ван Доп отдавна вече бе прочел изпратената му от Лячо Заратустра и тия прозрения на баба Кана му бяха някак свои. Бог е мъртъв, тъй рече Ниче, без да подозира, че неговото място ще заеме оне призрак, дето броди из Европа, и този призрак щеше да затрие всичко, създадено по образ и подобие на Бога. На празника на харманийското читалище Дружба самодейна тумба от циганската махала пееше воодушевено новия цигански чалга хит. Ой, мина злото, в текезето само е доброто. Идеално време да се четат разкази като идеален ден за лов на рибка бананка или по-високо билото майстори и да се слуша по заглушаваната радиостанция гласът на Америка великия Майлз Дейвис. Така Ван Доп бягаше отново от казарменото битие на соцреализма в оная другата паралелната реалност, в зоната, където сталкери му бяха братята Стругацки, Рей Бредбъри и Клифърд Саймък. Живота в режим на провал изисква да се зареждаме от нещо паралелно на реалността, в която съществуваме физически. Баща му Христо, след последния удар по колашкия му статус, отнемането на старото фамилно лозе на Допчо Бързевите, което беше изравнено с земята да се впише в разширението на мотострелковия полигон на казармата, беше поискал като замяна парцел от склоновете на Тъпане до самата река. Там той започна собственоръчно да копае един стръменен бряг от бяла хума и скоро го превърна в егрек за стадото, за което беше построена от слама нова кошара. За себе си той вдигна колиба, в кавички, само че градена с тухли, голяма стая за живеене с готварска печка, желязно легло, персон и половина с пружина, маса и столове и никакви там смокове, които вардят от мишките. Навън в старата колиба на дядо ми имаше такъв смок, който той го хранеше с мляко и смока и въпие и си прибира, но няма никакви мишки. Смока ги прогонва и ги изяжда. Аз имам спомен с този смок, защото се събудих веднъж и гледам как той пие. И после, знаейки, че той няма нищо общо с хората, не налита на хора, как смока се прибра. Та, в колибата на баща ми вече нямаше такива. Навън бе изкопан 4-5 метра кладенец с циментови пръстени над отвора и родан, с който се спуска и дига кофата с водата. Малко по-късно братчето Митю, който беше започнал работа в енергото, му прокара и електрически жици, по които в новата сая вече имаше и ток. Там го навестяваха всичките му приятели, дето бяха писани като притежатели на 5 овце от стадото. На отсрещния бряг на реката от към града беше Тарабановата воденица, която си имаше малко по-нагоре по реката бент, Тарабановия бент, където Ван Доп, още 5 годишен, се научи да плува. Оттам по един канал водата се спускаше върху голямото воденично колело, който задвижваше тежките мелъчни камъни, мелещи житото. Сега каналът беше запуснат,
Мелъчните камъни се въртяха с електрически ток и воденицата беше преименувана на мелница. Тая стара, патинирана, просмукана с брашно като с пепел воденица, мелница, беше един от любимите обекти на картините на Ван Доп. В двора на мелницата, сред разпрегнатите каруци, чакащи реда си скучаещи им ливари, дремещите им коне и преживещи волове, той трупаше скици и ескизи, без да подозира за бъдещи спектакли по Йовковата албена. През лятото се завръщах в родния си Хармали, артистите Живко Гарунов и Стоян Стоев. И двамата вече натрупали много роли и престиж, утвърдили се в трупите на софийски театри. Ван Доп сподели с тях намерението си да кандидатства театрална режисура във Витис, който и двамата приеха като нещо твърде амбициозно. Живко Гарванов пое задачата да го подготви за актьорската част на изпита, но за другата призна, че няма никакво понятие. Така в края на лятото бъдещи кандидат-режисьор се потеше над популярната басня на Банчо Банов за наивната овца и коварния вълк и преглъщаше някакви скудумни истини четива за системата на Станиславски. Въпреки убеждението си, че вратата на Българската художествена академия след оня скандал е завинаги затръшната за него, Ван Доп тъй на инат подаде документи за специална сценография. И тъй през септември той тичаше от едната академия до другата, защото изпитите бяха по едно и също време. Художествената всичко му беше репете. Знаеше какво се прави от кръг на кръг, но в Вити всичко беше за първи път. Христо Христов вземаше първия си клас по театрална режисура и някакси напукна правилата, които останалите по-възрастни членове на приемната комисия съблюдаваха, водеше изпитите твърде фриволно. На Ван Доп, например, почти не му даваше да говори, а непрекъснато го караше да рисува нещо по задачата. Самият той имаше пристрастие към художеството и затова съвсем спонтанно изповядваше тезиса на Калдерон, че чутото, казаното с думи, няма силата на видяното, рисуваното с образи. Така Ван Доп за първи път усети, че натрупаните умения като художник няма да се останат като хоби, а всъщност ще са основанията да твориш някакъв друг свят на сцената. От кръг на кръг театърът като изкуство, където имаш възможността да рисуваш и да мислиш през образи, все по-страстно го притегляше. Накрая се стигна до завидната ситуация. Или. Беше прият и двете академии и трябваше да избира между театрална сценография и театрална режисура. Приятелите са ученици, Цури и Вечо също бяха успели на тези изпити. Цури специалността текстил, Вечо в илюстрация. Пената отново беше скъсан и се замина съкрушен за къзан лък. Вечерта, преди деня, в който трябваше да се запишем, бяхме се събрали от Цури. Той живееше на улица Васил Априлов, срещу Американското посолство. На купона бяха и някои от вече успелите да влязат предишната година и много гаджета. Основна тема на купона беше изборът, който трябваше да направи Иван Допчев. Да си бъде с нас в художествената или да ходи там някъде в този Витис и да си мотая след незнайни артисти. Естествено, патосът беше ясен. Тук, при нас. Не напразно 4 години сме градили този приятелски кръг. Къде ще ходиш там, без да си имаш някого? Привеждах се всякакви примери за разликите в близостта между артисти и художници. Разбира се, все в полза на последните. Изтъкваше се взаимопомощта, приятелската забележка, насърчението, даването на кураж, споделянето на боички, шпакли и платна, шегите, бохемските купони. Пичове, вие ще ме просълзите, оставам с вас. Така завърши вечерта Иван. Всички се изпонапиха и заспаха из празния апартамент. Но не ангел, дето му се беше явил на перилата в Бачковския манастир, явно сън не го ловеше и пак се въртял наоколо, така че идеята за сценографски избор за втори път го предизвика. Рано сутринта на вратата на апартамента се звъни. Цури като домакин отива да види какво става, след малко се завръща и буди спящия Иван. Някакъв те търси. Иван излиза на вратата на стълбите. На стълбите стои виновно едно
чернокосо, сгърчено момче и проговаря мъчително, преглъщайки думите си. Аз, извинявайте, съм от Бургас и съм първа резерва сценография. И тъй като разбрах, че вие сте приятели и режисура, идвам да разбера, защото ако изберете сценография, то аз да си ходя в Бургас. Съненият, още с нощен Иван се оглежда нагоре към призрачно осветеното стълбище и витите му перила. Няма и следа от ангела. Усмихва се на неговия пратеник и казва: не е в Бургас, бягай да се записваш в академията. Така бургазията Георги Тодоров Жози зае моето място като сценограф и не ме посрами. Така, виждате, че този живот в режим на провал води изведнъж до някакъв успех, до някаква и то такъв двоен успех едва ли не. Като така, моето внимание и нещо, което ми е останало като някаква поука, като някакъв, как да го кажа, като опит от живеенето в провал. То стои някакси доста трагически. Ти изведнъж си отблъснат, скъсан, отхвърлен, изхвърлен от възможността да продължиш да се развиваш. Трябва да стоиш там, където си бил, или да се върнеш даже още назад. Но това може да се преодолее единствено с това, ако ти някакси каузата, нещо, в което си се провалил сега, не го отхвърляш като нещо, което вече не си струва, което няма смисъл, което не е за тебе, което не е твоя работа, а някакси почваш да търсиш, да се взираш все повече и повече в това какво не ми е достигало, какво не съм успял да преодолея, че грешката е в мене, грешката е в нивото, до което съм се довел, нивото, което съм бил достигнал, нивото, в което съм демонстрирал. И това може да се преодолее само като не преставаш да работиш върху това. Не преставаш не се оставяш примерно на алкохола, за да се утешаваш с него, а продължаваш, както е казал Леонардо, нито ден без черта. Нито ден без черта. Нито ден без да направиш нещо за това, на което си се посветил. Така, през годините, особено когато започнах вече да работя като режисьор, някакси все повече и повече съм откривал, че пазенето, предварителното създаване на всичко възможно, за да не се стигне до провал, тази предпазливост, някакси тя е много коварна и не знам, може би, защото характера ми е такъв. Аз много често се занимавам с това, как риска, да поемеш някакъв риск, че в това, което тръгваш да правиш, трябва да има някакъв риск, да го разбираш,
да го усещаш. Ти трябва да рискуваш нещо. Да рискуваш всичко, което си направил до сега, всичко, което си получил до сега. Да го рискуваш, и да отидеш още по-нататък. За да отидеш още по-нататък, ти не можеш да повтаряш, как се казва, предишните си успехи. И това в годините така, на режисьорската ми практика и биография съм го виждал много често проявено в други хора, които съм харесвал, които са били за мен интересни. Как след втория, третия успех, те започват да повтарят самите себе си, да повтарят успеха. И постепенно с годините такива едни хора почват да стават, да правят едно и също. Да правят спектакли, които ние като че ли сме гледали. Вече сме видели от тях. С нищо не ни изненадват. Пак са си така добре премерени, направени, но това е скучно и тъпо. По-късно, така с годините, когато четях текстове или така разсъждения на Питър Брук, на големи имена и режисьори, които са непрекъснато били недоволни от това, което са постигнали. Всички ги хвалят, всички ги ръкопляскат. Те искат още и още. Искат и още и още. И наистина, неистово понякога стигат някои стигат до лудницата. Защото това е някаква такава стръв, някакъв такъв синдром, който да не ти позволява да повтаряш себе си, да повтаряш предишния си успех, да стоиш на същото, да лежиш на лаврите, както се казва, да полягаш на тях и да се отпускаш. Много често в тия години началните съм имал така залитания, както се казва, нали, които са били почти на провала, стигане почти до дъното, пристигане до това, че всички стоят и казват, това на никъде не върви, това на нищо не прилича, това нищо не става от него. А ти вярваш, че може да излезе, може да се измъкнеш от него. Така друг много хубав образ, който той също е моя формула. Долината на смъртната сянка. Да вървиш, да минеш през долината на смъртната сянка. И да вярваш. Само тогава може да минеш. Иначе ти ще останеш там. Така направихме два много важни спектакъла в Сомато, които бяха под мотото Долината на смъртната сянка. Алеша и Иван, по брата Карамазови. И те се занимават също с това е така голяма тема на Достоевски, да занимава с провала. Се занимава с изпадането и как да излезеш от изпадането. Ако няма изпадане, ти няма да си. Ако не усещаш изпадането същински, ти можеш да започнеш да си живееш в него и да си останеш изпаднал. Да преодоляваш това. То режим на провала, то режим на сянката на провала, да стоиш непрекъснато в усещането, че ти вървиш като че ли сам вървиш към провала, сам като че ли работиш за провала. А същевременно там
малко след този провал или над този провал и отвъд този провал е всъщност голямото откритие, големия смисъл, който гониш със всеки един спектакъл и се опитваш да го постигнеш, да го изведеш, да го сложиш като планта на всичко. Така, това е моето въведение. Да не ви... Ако имате сега някакви... Знам, че има някакви въпроси, които движат на някъде разговор. Всъщност въпросите както могат да идват от нас, така могат да идват и от вас. Така че ако нещо ви е провокирало или имате импулс да зададете, не се спирайте. Само да помоля всички да говорите по-високо за хората онлайн, защото имаме публика и там. Аз имам няколко въпроса, докато ви слушах. Може би първия наистина е това, което и докато влизаха хората си мислят много. Защо тази тема и защо приласкаването на подобен вид разговор е толкова важна за всеки един от нас сам по себе си и за това да бъде споделена в група. Защо трябва да се връщаме към провала? Така може би. Ежедневно да мислим за него в името на нещо друго. И другото, което ми се искаше да попитам е дали човек може да сподели провала си или той винаги е сам в него. Да, първо за това, ако някакси мога обикновено обичам да давам примери през така мисленето на художника, на човека, който е застанал пред платното. Има много често такива самоубиващи се художници, големи, интересни, талантливи, които обаче в един момент почват да рисуват като че ли едно и също, по един и същ начин. И става някакси, виждаш го колко е нахъсен, колко енергия е вложил в всичко това, но някакси той вече започнал да повтаря себе си. Това е някакъв перманентен копи-пейст на нещо, което вече е направено. Значи той не смее да, както в младите му години, когато е утвърдил това, когато се е утвърдило това, когато се е открило това, той е бил революционер, той е бил бунтар, той е вървял напук на модела, напук на примерите, напук на шедьоврите, които са вече класика. Той въпреки тях и е рискувал непрекъснато да се провали. Тоест, за мен това, което много ни помага, нали, да намерим аналогия между провала и смъртта. Смъртта е перманентно някакси до нас. Мементо мори. Помни, че си смъртен. Помни, че си смъртен. И трябва нещо да направиш. Да направиш напук на смъртта. И може да изпаднеш, да стигнеш до нея. Но ако не си, ако тя не те грабне, ти да продължиш въпреки нея. Защото всяко едно такова усилие, то някакси я предизвиква. Провала, всяко едно усилие да не се повториш, да не го караш както си бил вчера, както е било преди една година, преди 5 години, преди 10 години, преди 50 години, да не го правиш така, това означава, че ти предизвикваш смъртта, ти предизвикваш провала. Но тогава пък, колко друга е тръпката, колко
колко тогава мементо море е не да се усмиряваме, да се смиряваме. То всички сме смъртни. То всички ще умрем един ден. Дай по-полека, дай по-спокойно. Не! Това, че си жив, както го е сложил Пушкин, нали, в прословутия си пир по време на чума. Това е една от гениалните, великите негови тези, че точно в контекста на смъртта, на ръба на гроба, живеенето е супер екстатично. Живеенето е невероятно. То е същинското живеене. Ако ти го правиш нещо на ръба на гроба, ако ти го правиш в контекста на чумата, там, тук ние сме седнали и пием, и пеем, а някакъв негър носи в една каруца трупове. Въпреки това, ние ще продължим да пеем, ще продължим да пием. Ние сме живи. И ставаме още по-живи. Неговият Дон Жуан успява да влюби в себе си вдовицата на каменния гост, който той е убил, на ръба на гроба, където тя всеки ден идва да се моли. Той я влюбва в себе си. Екстатично го прави. Невероятно е. Този момент е много важен. Затова ми харесва тази ваша тема, защото я чувствам като много моя. Провал е някакъв дразнител, някакъв постоянен враг, някаква жестока сянка, която трябва да работиш въпреки нея, в която трябва да устояваш, защото тя наистина е много погребално дълбока. Провала е погребално нещо. И вторият въпрос беше за... Това дали провала е самото Дали човек начинание? винаги е сам в провала си, или той може да бъде споделен и съпреживян с някой до него много близък, или не толкова близък, но дали... Както със смъртта, може би, съвсем аналогично. Не, много е опасно. Много е опасно. Това е много коварен момент. Между другото, защото в провала много често близките със своето съчувствие, със своето съпреживяване, със своето желание да ти утешат, да ти помогнат, всъщност те как да кажа, не, те те омаломощават. Ти изведнъж някакси все през тях четливо разбираш, че това е много тежко, много лошо, каквото станало, дай да си гледаме живота и някак си престава да бъде проблем. Не, това е проблем за мен. Те могат да ахкат, да пъшкат, аз ще ги гоня и няма да им позволявам да се вайкат, защото аз трябва да го преодолея този провал. Аз трябва да премина през смъртната сянка. Какво да... аз сме за ожалване и започвам да се държа като някакъв, който вече налегло и не му остава никакво време. Не, жив съм още. Жив съм. Още имам енергия да мина нататък, да ми преодолея тая дупка, която съм изпаднал. Това е така. Така го мисля аз. Това понякога
така предизвиква и, как да кажа, дразнение в близките, в приятелите. Но тия, които знаят, с които са ми приятели и в това, което правя, в това, което мисля, знаят и се държат другояче. Не идват като утешители, а идват като... Даже някои ми казват, може да бъде още по-страшно. Може да бъде още по-ужасно. Нали? И аз съм съгласен с тях. За да минем нататък. Аз си мисля дали има... дали провала има географски граници, като... Ето, аз съм българка, живея в тая географска ширина и дължина. Провала конотира ли се по различен начин и има ли някаква географска принадлежност? Тоест, чете ли се по различен начин, приема ли се по различен начин? Според вас, бидейки и работейки в различни... Понеже вие имате опит не само в България. Да. Да, ние сме работили в Америка, сме имали ателиета и такива. Да кажем, в Америка има така едно такова сдружение, Shakespeare Company. Нас ни поканиха американци, които бяха тук и бяха гледали наша работа по Чехов. И това много ги впечатли. И ни дадоха възможност и ние избрахме да направим Вуйчо Ваня на Чехов с американски артисти, които за първи път чуват даже името Чехов. И никога не са работили. Почти нищо не знаят за него. Знаят за Михаил Чехов, защото той е преподавал актьорство там. Но за самия Чехов, Антон Павлович, не знаеха нищо. И това Чехов, това, което знам от Селинджер, това, което знаем от Фокнер, това, което знаем от това, което се случило в Франция с много големи известни писатели. Това е страшно близко. Това веднага го припознаваш. И така и те припознаха. Те припознаха Чехов. Така те припознават Достоевски. Както и ние го припознаваме. Защото има, разбира се, и руснаци, които не го припознават. По-голямата си част, нали? Както виждате, тия гадости, които се случват там сега, това наистина, като че тия хора не са чели Достоевски, не знаят какво е Достоевски, не са слушали за Достоевски и за Чехов и да правят такива неща. Значи, нещо друго са правили, нещо друго са чели, нещо друго са припознавали. Така е. Няма, за мен тези неща са много близки, много, да кажем, един от уроците, които съм получавал от това, което съм гледал на режисьори като Джорджо Стрелер, като режисьори като Гротовски. Гротовски е един от нашите така примери, нещо, от което ние сме се отласнали от неговата лаборатория, за да направим своята лаборатория, защото от него сме видели, че това е възможно. Възможно е да се излезе от конвенционалния театър. Да не се върши това, което
се върши в конвенционалния театър. Затова трябва да направиш, да създадеш нещо, което е адски рисково, много стои понякога даже абсурдно. Но то е нещо, което се заслужава. И така сме се припознали по този начин в режисьори и в хора на театъра от целия свят. Така че това е навсякъде го. И справянето с провала, неуспеха, катастрофата, навсякъде има примери, има гении, които са открили рецептата, открили са как трябва да се живее в провала, как трябва да се преодолее баналното възприемане на провала. Провала понякога е нещо, което те зарежда. В повечето случаи то зарежда. Провалилия се, който има енергия и който същински се е провалил. Не опитвайки се да повтаря модела, който лесно се усвоява, след като се направил 5-6 спектакъла по един начин, колко да направиш още 5-6 и 50-60. За да не си позволиш това означава, че ти имаш енергия за нещо друго. Имаш импулси, които могат да ти помогнат да преодолееш провал. Някога чувствала ли сте се въвлечен в поколенчески провал или в обществен провал, който е повсеместен, който е групов провал, който е провала на прехода, провала на времето, провала в някакъв исторически преглед на цяло едно поколение? Ами да, сега, аз съм... имах много хора, които познавах, които са ми били приятели. Такава ми е била и такава ми е биографията. Аз съм син на кулак. Това е допускането на такива много трудно става. Нали, естествено, че аз съм имал такива приятели, които са точно обратното. Тоест, обратното на успелите, обратното на децата на членовете на ЦК или така нататък. И тия хора, когато започнаха събитията, когато започнаха нещата около промяната, естествено, че и аз бях с тях и вярвах. И страшно ми се искаше, макар че постепенно започнах да виждам, че там се появяват някакви хора, които вече знаех, че са ченгета. И това страшно ме вцепени, ме обезвери, ме отдръпна. Това е коварното нещо на нашия преход. Това, че голямото мнозинство от хората, които ръководиха тия неща, водеха тия неща, бяха всъщност ченгета. И някои още са живи. Там не знам. Много от хората, които от моето поколение, много от хората така не приеха, не потеглиха, не поискаха да повярват. Струваше им се нещо такова много самодейно това, което става. Но така е. Това не е проблем на
само на моето поколение. Ние заварихме много тежко наследство. И то още го има, още тегне. Виждате, че целият хаос, цялата бъркотия, цялата нелепост понякога на това, което се случва с политиците, е така пълно с синдроми и с вируси, които идват от това време. От времето, даже още преди нас. Може ли тогава това време, което е токсично или много, много тленно, или много несигурно, да е много плодотворно за работа и всъщност от тая пръст да поникнат много ценни неща? Да, възможно е. Много е възможно, защото така ние сме... Говоря за хората, които съм вярвал, които са били приятели, с които сме вървяли заедно. Въпреки цензурата, въпреки това, което тегне непрекъснато над всяко нещо, над изборът и на пиеса, над изборът и на средства, изборът и на поетика, въпреки това да се опитваш да го проведеш, да го защитиш, да го изведеш, въпреки липсата на политически похвали, политически награди, политически потупвания по рамото, въпреки всичко да го направиш, това е възможно. Възможно е и при нас сега, ако приемем, че това, което се така метаморфозирало е в този модел, който става все по-такъв национално популярен, то не само у нас, така да се прави нещо, което е като поп-култура, като чалга култура, което да забавлява, да разтушава, да те кара да се кикоткаш. Това, който години наред, нали, непрестанно, все по и в момента наистина е така почти като нещо, което е непобедимо. То като че ли е завзело всичко, то като че ли е превзело всичко. Да има хора, да създаваш, да възпитаваш студенти, да възпитаваш млади хора, които да искат нещо друго, да не си позволяват да се оставят да ги пличка тази пяна. Да. В книгата прочетохте, че някакси отдръпването от провала е стимула да имаш нещо успоредно, което върви и те зарежда. Къде е вашия акумулатор за... Каква ви е хубава в цялата картина? Къде е акумулатор, който ви дава? Кой е този стимул, който ви зарежда? Откъде черпите? Изисква се някакво динамо, ти не можеш вечно да... Така е примерно с... примера, който имахме ние от Гротовски, беше как въпреки той първоначално е бил в един град, оттам са го изгонили, отива в Вроцлав, там успява да убеди някакви хора да му дадат възможност. И как се преборва, как се оцелява, но когато вече имаш това, което
За нас това е Сфумато. Да имаш нещо, което не просто да оцелява, а да продължава на там, на където се е запътило, да стои в същата поетика, да не я подменя, да не се поддава на зрителския вкус. Колкото повече билети, толкова по-добро. Ние имаме малко билети. И дори когато са пълни салоните. Малки са ни залите. Това е нещото, което за мен е много важно. Да имаш някаква... И това е вероятно по някакъв начин 33 години вече нас ни крепи с Маргарита Младенова. Ние за това, заради това живеем. Макар че ходим понякога и работим и другаде в други театри, но сме го заявили. Ние сме, там където сме ние, там е Сфумато. Ние продължаваме Сфумато да правим. Вие вече сте име и някакси вашия и почерка ви се разпознава и вашия и на професор Младенова. А как седи въпроса в едни години, в които никой не ви познава? Вие сте правите първи крачки в цялото това поприще и няма кой да гарантира за вас. Тоест нито има кой да гарантира за вас, но и някакси не сте заявени с ето това правим. И за това се борим. Сигурно има значение в тези ситуации. Има значение кого имаш, да кажем, като учител. Аз съм имал като учител Леон Даниел. След това някакъв своеобразен мой учител, аз му бях асистент на Крикора Зарян. Маргарита е била с Методиан Донов, до Методиан Донов. Стояла е на репетициите му. Тоест да имаш нещо и да гледаш по примера на този учител, който продължава да прави, да отива все по-нататък в това, заради което ти си го приел за учител. Че той не стои на едно място, той не прави едни и същи спектакли. И се пази от съдбата на тези наоколо, които ги стават народни артисти, не знам си какви звания им дават, почести, назначения и така нататък. Леон Даниел го бяха изгонили от София. Той нямаше право да поставя в София. Той поставяше в Враца, в Видин, в Пазарджик. И аз разбрах, че това е. Това е истинския пример. Това е нещо, което опитай се така да го правиш, като него да го правиш. Не, разбира се, да го копираш. Сега може преди да отворим дискусията, която и вие свободно можете да се включвате, мен ми се иска да ви попитам, професор Добчев, за това дали може да споделите за конкретен провал, който ви е много свиден и към който се така връщате с умиление и с чувство за хумор. Благодарност за това, че е част от вашата биография. Провал, от който се смеете към днешна дата. Да, имах... Мога да кажа, че имам такъв един провал. Макар, че той не, ще го кажа с други думи. Значи, бяха дошли едни чехи, това е преди много години, и бяха гледали мой спектакъл в Пловдивския театър, който беше по Карел Чапек.
И много харесаха, стана им интересно. И ме поканиха да направя спектакъл в Прага. И аз реших да направя, защото да направя не нещо чешко, а да направя на Иван Вазов Службогонци. Само че с второто заглавие на пиеста на гости у министра. И направих един много брутален спектакъл. Това беше малко след като беше големия погром. Имаше една подписка такава на интелектуалци, там е Хавел и така нататък, които бяха подписали един манифест, в който имаше над 700 или колко бяха подписи. И този манифест предизвика някакви страшни катаклизми. Имаше настръхналата цензура, която всички тия хора започнат да ги уволняват, да ги махат, се опитват да ги парира от общественото пространство. Такъв беше сина на беше син на един от артистите в театъра, който попаднах, беше син на такъв. И аз като разбрах, веднага естествено го взех за главната роля. Но те ми казаха, че не може, защото той баща му е еди какъв си. И аз казах, не ме интересува, аз не съм от тук, не знам, не ви разбирам вашите взаимоотношения. За мен той е много готин артист и аз искам да работя с него. Може би това е едно от нещата, които леко ги е настрахнало. Другото беше, че аз много радикално прочетох пиесата. Така прочетох, че кажем, на сцената имаше една голяма карта на България. Така, като полегнала. И те се мотаха, тия персонажи с тая карта на България и ставаха някакви чудовищни. Там беше и Хармали, разбира се, защото един от гостите на министра е хармалиец. Той от Хармали иска хармалийската митница. Хармали е имало митница, защото там е била границата. И на премиерата, която съвпада с това, че има и някаква седмица на българския театър. Пристига някаква делегация от България, начало с министъра на културата, председателя на Съюза на българските артисти, и тази комисия възмутено става на премиерата без да ръкопляска, свършва спектакъл, той беше кратък. Свършва, те без да ръкопляска стават и си тръгват, отиват при директора на театъра и казват, този спектакъл е оскърбление за българския театър, той трябва да бъде веднага спрян. И те го спряха. Майче го оставиха един или два пъти, защото бяха сложени датите, за да не ставал скандал. Някакви една-две дати още му бяха оставили, но така не е, че те ме извикаха и ми казаха, спектакъла се спира. Това е спектакъл. Това е провал. И аз се възгордях. Мен страшно ми хареса. Значи не го харесаха тези тапаци. Смачкаха се нещо, ги усетиха, че някой ги наплю. Любо Кабакчиев беше председател на Съюза на артистите. Възмутен напуска. Вау! Много добре. Много добре. Това е един от така веселите ми провали. Хората си ми платиха хонорара. Не мога да се оплача. Дали някой от вас иска да вземе участие,
да зададе въпрос или пък да сподели свой весел провал. Ами кажете за най-тежкия. А, За някой от най-тежките си. от най-тежките ми. Ами, да кажем, този, който чето в книгата, той е един от най-тежките. Да, това сте бил млад. Да. Имам провали с това, че, да кажем, са ми спирали спектакъл. И в България. Са ми спирали спектакъл или друг провал е да ми откажат текста, пиесата, която аз искам, и да ми наложат пиеса. Да кажем, това е първият ми спектакъл в професионален театър. Аз исках да правя Иванов. Бях го направил като дипломен проект в академията. И исках да го направя истински, целия, с всички артисти. Дипломният ми спектакъл беше с 3-4. И ми отказаха. И ми казаха: Иванов, ще почака, има конгрес на партията, трябва да направиш разпаления въглен. И ме принудиха, като аз направих всичко възможно, за да се измъкна от тази гадост, от тази капана. Отвратителна пиеса, чудовищна. Такава тъпанарска пиеса, че просто бях бесен. И се чудя какво да правя. То директор ме назначи, като направи жест, защото аз бях разпределен като с най-добър успех, отличника. Беше обещано приготвено място в Пловдивския театър, където исках да отида. Вместо това назначиха сина на една от другарките от ЦК. И аз съм увиснал и казвам, къде да отида? Ето в Ловешкия театър, където той беше почти самодеен театър още тогава. Ловешкия театър. И аз казах, няма да отида в Ловешкия театър. И както и да е, крайна сметка стигнал до там, че този човек ме поканил в Димитровград. И аз се чудех какво да направя и започвам да пия в клуба на културните дейци, където имаше някакъв човек, който бях забелязал, че седи на една маса за шах и там си пие бирата и си играе шах сам. И така поглеждам няколко пъти и поне съм страшно запален по шаха. Боби Фишер е мой кумир, аз съм учил книгите. И поглеждам така и виждам, че този човек не е такъв някакъв самодеец, а нещо е попрочел, нещо знае и така нататък. И в един момент разбрах, че той е вече това като разбрах, че той е доктор, че той е лекар и той е известен лекар. Възрастен такъв един, самотник. И аз седам на масата и казвам, искате да направим една партия? Викам, виждам, че искате, така разбирате от шах. И той казва, добре, и аз и сяда срещу мен и казвам, вие сте с белите. И той класически така, Е2, Е4, аз танк веднага включвам прословута партия на Боби Фишер, която подготвя целият капан. И на 24-тия ход му го матирам. И той стои изумен и не ме повярва, защото аз правя жертви, нарочно подвам, подавам. И той влезе в капана, защото партията е гениална. И аз към докторе, аз не случайно тук седнах и това, защото знам, че сте лекар. Аз съм в много
ужасна, гадна ситуация. Трябва да направя нещо, което сигурно ще се повърна червата. Вие трябва да ми измислите някаква болест, за да мога да се измъкна, да не правя тая пиеса. И той казва, няма проблем, Добчев. Още утре идваш в кабинета ми и аз ще ти извадя една болест какво беше той, с какво се занимаваше? Бъбреците ли беше? Която казва, ще те лекувам колкото си искаш. Викам, идеално. И там ще си играем шах, нали така? Така, разбира се. И наистина. И аз влизам, отивам при директора и казвам, не мога, ужасно. Той каза, трябва тук много да те боли, нещо да прави, да пикаеш нещо, кръв си пикал. Викам, да. И убедително, разтреперан целия, нали, отивам, приготвям си багажа и отивам в болницата. Той ми приготвила на отделна стая. Някаква медицинска сестра, която се грижи за мене. Какво се грижи за мене? Ние по цяла нощ пием бира и я играем шах с доктора. И вече някъде след 2 седмици аз си казвам, нещо трябва да видя какво става там. И тихомълком отивам през нощта при моя квартирант, питам какво става, намериха ли ми? Те казват, не. Чакате да дойдеш да раздухаш разпаления въглен. И продължавам още и вече се побъркам. Разбирате, нищо друго не правиш, а играеш шах и пиеш бира. И вече в един момент каза, докторе, благодаря ти ме излекува. Отивам па да видя, може би ще го убедя да не го правя. Отидох, не можах да го убедя и направих разпаления въглен с цялото си омерзение за 30 репетиции. Тази гадост мигновено някакъв написа в работническо дело похвална статия. Как този млад режисьор, как той, нашата правда, нашата... Кошмар, пълен ужас. Избрана за да участва в някакъв преглед. И най-големият шамар получих от баща си. Аз отивам с един приятел на кошарата при него. Нещо бяхме отишли до Хармали. И изведнъж той излиза срещу мене и се хили и ми държи един вестник работническо дело и така го държи и казва, какво става, Ване? Много те фалят комунистите. Това е най-гърчевия ми, най-гнусния ми провал. Имаше преди години едно представление, си спомням, книга за изгаряне. Да. Което трудно се излизаше от залата след него и не си спомням точно каква беше историята с падането на представлението, но доколкото си спомням, вие бяхте приели като някакъв провал. Може ли да ни разкажете за него? Парното? Паднало. Когато падна представлението, когато го свалихте? Да. Не, мисля, че не беше някаква... Не беше някаква... Мисля, че стана заради някакъв артист, който напусна, който не можеше, а ние вече бяхме и заснели, някои неща имаше на кадри. Не можеше, или даже не беше ли починал някой. Не си спомням точно как беше. Имаме с Георги Тенев имаме така хубава вест. С него писахме този текст и направихме бяхме направили един, който се казва Връщане от Витенберг. В Витенберг. Като
последно действие на Хамлет, след като Хамлет е умрял. Какво става оттам насетне? Като ползваме всичко това, което го има в Шекспир. И написахме един текст, който продължава доста дълго време. Все едно още има две действия. И този текст някаква приятелка българка на Жоро Тенев го е превела на английски и той е спечелил някакъв конкурс в най-големия американски фестивал, Шекспиров фестивал. Страшно са го харесали. Много е било интересно. Че някой му е хрумнал да си каже, какво стана след като Хамлет умря? Останалото е мълчание, казва Хамлет. Ама не е, защото Хорацио е жив, Марцел е жив, много хора са живи. И Офелия даже е жива. Да. Да. Ето е Офелия. Да. Аз искам да попитам, дали сте усещали нещо, че ще бъде провал? Тоест, усеща ли режисьора и кога усеща? Малко преди да излезе или дали има значение мнението примерно на критици или близки хора от тази сфера, на чието мнение държите? Дали това може също така да промени отношението ви към вече излязло представление? Че не се е получил. Да. Има такива ситуации, когато нещо си спомням си, че такъв един текст, който съм стоял много дълго време, така съм го държал, който ми е препоръчен от Леон Даниел. Още в ранните ми студентските ми години той е казал, това е много интересен текст, прочети го. И аз го прочетох на руски, след което го и преведох. Фалшивата монета се казва. И го правя, започвам да го правя това е малко преди да направим Сомато, вече сме и аз съм в сатиричния театър. Коко Лазарен беше ме поканил, за да върнем театъра към времената на Дановски и Методи Андонов. И почвам да го правя и колкото повече го правя, толкова повече започвам да не го харесвам. Да ми се струва елементарно, да ми се струва тъпо, банално. Какво съм харесвал? Що съм го харесвал? Що го харесвал Леон? А не го е правил. И колкото повече отивам към премиера, толкова повече разбирам, че това е глупост някаква. Напразно съм. Очаквал нещо тук да открие. Какво да открие? Някакъв напън на Горки да се прави на нещо друго. И така, да, имам такива. Това е един от случаите. Имам и други такива, но той е най-болезненият. Защото така, като някакво учител да те завещал нещо и ти тръгваш да го правиш и вече кажеш, учителю, това за нищо не става. Разбрах късно, за закъснение. Може
би, понеже вървим лека по лека към приключване на нашата среща, последният въпрос от мен е, може ли човек да се учи да се проваля добре? Адреналин от провала така да те въздига, казано... Зарежда. Да те зарежда, да, че да искаш следващия да е още по-категорично. И въобще, да, човек може да се учи да се проваля добре и още по-добре. Да, мисля, че това, нали, това съм го усещал и разбирал през развитието, като последиш развитието на някакъв художник. Кажем, Едуард Мунк. Колкото повече отива нататъка, толкова повече къса. Всичко това, което прави, като че ли едва ли не да те отблъсне, не да го харесаш, не да го... Какво е това? Вик. И някакво такова небе, и някакво лице. Какво това? Какво да харесаш в него? Какво да ти хареса в него? То да те блъсне, като че ли. И големите провокатори при художници са тия, които виждате, че колкото повече отиват нататък, толкова престават, в един момент престават изобщо да... Там нищо не се разбира, нищо не се разказва в тази картина. Тя просто е нещо си, което не знаеш да какво прилича. Някакво извън уродливо лице. Някаква фигура, която не знам си какво прави. Или даже изведнъж, както е при Джакомети, няма фигура, даже му има само крак. Къде го прави този крак? Крак. И от провокациите беше моята, че на изпита на така наречения експериментален клас им сложих, защото трябваше да имат, и ние го въведохме това, да има писмен изпит на актьорите. Да имат тема. И им се паднат крака. Този крак само, че беше на български скулптор, който беше краднал от Джакомети. И този крак беше някакъв крак, който аз знам, че е купен в Япония и в Япония е сложен на някакво важно място. И го сложих на студентите и те се побъркаха. Много интересни неща написаха. Тия впечатлиха се. Не може да пишеш сега, каква красива усмивка, какви коси имат. Няма коси, нямам крака, един крак. Бос. С някакви рабати, ногти и пръсти. Краче. Някакво. Така. Разбира се, това никак не е уютно и удобно да стоиш в него непрекъснато. Но там е възможно да се получат истинските неща. Другите са утешителни. Благодарим за гостуването. Благодаря и аз за вниманието. Благодаря.
че бяхте наши гости. Благодарим на хората, които ни гледаха и онлайн. Качваме записите от нашите срещи в YouTube канала на Сдружението ни.